приятели, аз съм Цол, но в следващите няколко минути ще продължим с играта. Echo Knight, продължаваме точно от там, откъдето миналият път спряхме. Тази стая, от която капитан ни каза да не излизаме. Може би с добра умисъл го каза капитана. Може би иска да ни предпази от нещо. Все още нищо не знаем, затова продължаваме. Опитваме се да разучим тези на първата врата. Някакъв шкаф. Тази жица на това е много, много силно. Трябва да нещо се да го разделя, за да пезна вътре. Някакъв органайзер. Явно със селект има друго меню, което въобще не съм виждал. Ето, всъщност имаме си и герой. Имаме, каза се Ричард Озман. На 25 години мъж в много добро състояние. Ето, явно, че имаме. И здраве, 21 минути играме вече. Педометър, това е колко сме вървели, но не знам тази скала каква е. Рейтинг имаме в играта Superior, което е супер добре, смисъл предполагам, че е най-високото. Това са ни итемите, къде се намираме в кабинета на капитана се в момента, в горният дек. Така, я да видим друго какво имаме. Лоудваме игра, конфигурация, звукът. Добре. Опции. Walking Effect, да пускаме. Изключваме тези, тъй като мой джойстик няма вибрации. Това може малко по-бързо да направим. И това също. Добре. Така. Ето имаме някакви. Марвин Форестман в неговата къща на баща ти, полицай, който разследва убийството. Ето ги всичките герои. Хари Олзманд в миналото. Виждаме в кое време. То в миналото, това е баща ни. В парният локомотив. Така, млад мъж име, също име като на баща ми. Той преследва нещо. Нещо, което има старият човек. Държеше странен син кристал. Даде го на малко момиченце, което се казваше Крея. Фран Келсън. Отново в миналото. Парния локомотив. Офицер на борда на влака, който ми каза да седна долу. Крео Рокуел в миналото, парният локомотив, тя беше ужасена от своят дядо. Държеше, тя взе странен син кристал от младият мъж и Уилям Рокуел от миналото, отново парният локомотив. Това стана само преди малко. Така, няма какво да ви казвам. Ето и Крек капитана, горният, ето дек. Всичко, с което се запознаваме явно, е описан тук. Добре. Само да видим тук в тези беле... Добре. Ето ги отново, само че от друг ъгъл. Нещата, които притежаваме. Значи за тук ни трябва... За тук ни трябва нещо. Нямаме го все още. Предполагам някакви ножици. Но нямаме активност на тези бутони. Продължаваме надолу. Санитарен възел тук. Въртим тук. Това кранче, нямаме никаква активност. Тази баня. Нямаме активност тук също. Чешма. Нямаме активност. Тази туалетна. Нищо не стана. Еми, освен да се изпикая друго, не виждам какво може да стане. Не са се чистили туалетната от известно време. Добре, не виждам отново никаква друга активност тук. На първо четене, ако бъгнем някъде, ще се върнем за по-допълнително оглеждане. Сега продължаваме
по-скоро се връщаме назад, където имаш още една врата, през която може, предполагам, да се мине. Какво подявайте са тук? Да. Няма активност в момента. Някакво малко мише. Светлината е! Не им е приятно на светлина, на светло. Трябва да намеря силата, която е в този кораб. Това е моята съдба. Някакъв глас. Ще се върна за теб, когато това всичко завърши. Стой тук, до тогава. Не трябва да отиваш там долу. Разбрали, Ричард? Разбира се, че не разбрах как така ще се дам едно място. Никога не се слушам в такива глупости, но явно имаме някакво малко момиченце, което между другото ми напомня малко така на един филм Предизвестена смърт. Може и да ви се вижда смешно, но за 99-та година, тогава все още го е нямало този филм. Изглежда добре, от тук ще се върнеме. Не трябва да слизаме там долу, каза този таен глас. Няма да го послушаме, разбира се. Така, пускаме лампите, както каза вече, този странен глас, който явно ни помага от светлото, ги е страх. Добре, светнахме тук, вече е сигурна работата. Не знам защо казах вече няколко пъти. Табло за кружки. Прекалено е опасно да го пипам с голи ръце. Това беше глупаво от моя страна. Добре, имаме 200 лобища надолу. И една врата, нека влезнем тук. Ето го това момиче. Директно си излизам. По-късно ще се върнем тук. Добре, ние от тук дойдохме. Точно така. Сега ще минем от среща. Няма да слизаме на първо четене. Явно сме на средно ниво, тъй като можеше да се качим и нагоре. Тук е тъмно, трябва ми кружка бързо. Не се спострали много с морето. Нека да видим какво има тук. Явно се връщаме. Явно се връщаме тук. Добре, на първо четене няма да се слизаме долу, затова се качваме нагоре, тъй като това е кръгово. Още един призрак. Нека да видим какво искам. Моряк, никога не трябваше да се кача на този кораб. Обещах е, че ще се върна един ден. Трябваше просто да стоя до нея. Чуда се какво ли прави тя сега. И отново минаваме някъде из времето. Явно това е неговата любима на този моряк някога преди да умре, ако са умряли изобщо. Нека да видиме. Може би е прекалено късно. Той тръгва рано сутрин.
кашля. Това е последната ни нощ заедно. И загубих венчалната си халка. Къде може да съм изпуснала? Нека пообиколим из този луна парк. Може би ще успеем. Ще успеем да помогнем на това момиче. Влязах някъде тук. Интересно, виждаме, че нещо свети в един от аглите. Явно да, отново загадка. Тоест не загадка. Ние вече го разкрихме. Предполагам, че това е венчалният пръстен. Защо нямам... А! Как да слезе от тук? Ясно. Много забравям, че има определен бутон. Аре, стига, де. По закона на Мърфи разбира се, че ще бъде последният ъгъл. Ето го този пръстен. Венчална халка. Пише тук, нека се върнем обратно. А? Какъв е както е? Моряка, това е моряка, само че още не е бил мъртъв тук, още не е бил призрак. Ще... Замина, ще отплавам на сутринта. Няма да мога да я видя за известно време. Тя закъснява. Чуда се какво ли прави тя. Явно един я чака от едната страна, други от другата. Защо под дяволите не мога просто да му кажа? От нещо от сорта на... Ей, идиот! Ето е за и тебе. Явно не са го измислили така. Дали мога да му дам този пръстен? Явно трябва. Трябва да го дам на нея, тъй като тя каза по пътя на лойката, че го е загубил, трябва да го дам на нея. О, ето го! Сега мога да отида да го видя. Може би тя затова не искала да го види, де, тъй като го е загубила и се притеснявала. Време е, казва моряка. Ще се върна отново от дома, обещавам ти, казва той. В полунощ. Кристина? Явно се разминаха двамата. Закъснях. Съжалявам, но мога ли да те помоля за услуга? Ако по някакъв шанс срещнеш този човек отново, моля те, дай му това. Не знам, че не трябва да моля странник за такова нещо, но моля те, и каша момичето. Даде ни венчалният си пръстен. Ето го моряка вече, мъртъв на този призрачен кораб. Дали можем да му дадем сега пръстене в нас? Явно му привлякваме вниманието. О, Господи! Как можах да забравя за нея? Прости ми, Кристина.
Благодаря ти, че ми каза. Сега ще отида при нея. Каза моряка и душата му явно може да почива в мир най-после. Добре, свършихме нещо най-после. Взехме някаква астрално парче, буквално се превежда това. Добре, вече сме на най-горният етаж. Какво подявят има тук? Още един моряк сега на него и трябва да му лекувам проблемите. А! Явно в тези телефони се записвам. Два сейф блока. Предварително ви казвам, ако ще да играете тази игра, два сейф блока заема. Записваме се на това място и мисля, че това ще бъде един добър завършек на тази част на видеото. Ако искате да видите какъв проблем има и този умрял пътник на този призрачен кораб и дали ще успеем да му помогнем, също така да се ориентираме в този много голям кораб, цъкнете веднага на следващото видео. Аз съм Цолов и ви казвам чао.